Тегъв е, тегъв е той. Тегъв е нашия по-тегъв. Трябва само да внимава за дясната. Абе, друго си е като виж българското знаме. Естествено. Направо се настръхвам целе. Ето, точно това, което му изпратих. Ти гледа ли? Да, да, да. Спокойно, момче. Десен кик и отваря цялата лява страна. Ей, дано се възползва, дано. Спокойно. То се вижда. Три, две, да, едно. Да, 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 да. Точно гледа, обаче гледа му левия крак. Гледа му предния левия крак. Виж колко отворени стават ръцете след това. Малко... Тук си почива според мен столдър. Не, не, изрите го, то се чу... Да, да, то се чува едно пукане. Славините го из... Е, сега ще видиш. Туш. Да, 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 ужас. Хайде, момче, хайде! Не може, не може. Сега. Точно така, точно така. Добре го върти. Ай, като посегне с десен крак, направо го почвай. Върти го, върти го за, за десен. За десен си го настройва, си го. Айде, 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 можеш. Спокойно, спокойно. А, така. Трябва да се движи повече, да не е статичен. Дръж, дръж, дръж. Не, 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 не. Тук няма поразяване. При такива размени няма поразяване. Много хубаво направи, излезе веднага. Не! Дай, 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 дай! Добре, че му здрава главата. Абсолютно. Леле, леле, леле. Това, ако някой друг до стара е препаднал. Влиза на размени. Айде, благо! Айде, момче, айде, момче, айде, момче, айде! Не, не, усещам. Дай, дай! Гледай се. Гледай, гледай. Е, сега. Три. Раз, два. Едно. Раз, два. Ай! Нищо му няма. Дишей. Кой ще се качи при него? Краската. Цепна му челото нещо там. Да, да, това е с левия. Тръгна наобратно. А, така, така, така. На врата хубаво масаж там, да живне малко. Айде, момче! Опитвам се да го надъха, но не съм много сигурен за тази инструкция на Мендес, колко беше полезна. Хубаво, че Краси се качи при него. Дай, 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 браво, бе, момче! Разклати го. Какво му казва Краси? Не, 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 не. Няма, няма го събори толкова. Айде, момче! Не, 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 не. Браво бе, браво бе, момче. Пак бе. Пак притискаш, браво бе, момче. Не, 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 отваряй ръцете. Разклатене, разклатене, влизай. Браво бе, момче. Влизай, влизай, влизай. Браво бе. Тъпърка, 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 тъпърка. Не така, не така, не отваряй ръцете. Браво бе, момче! Айде, момче! Айде, можеш! Пак, пак! Пак лявата, лявата, лявата! Браво бе, момче! Браво, дай, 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 натискай, бъркай с ръцете там. Бая го разклати, браво. Е, доста по-добър втори раунд.
Той е тотал щетава. Виж, че не може да си поеме въздух. Бразилица не очакваше въобще нещата да стигнат до трети рунд. Това е за нас тоя рунд, 100%. Да? Две разклащания, три имаше то. Бразилец, виж го, че ти каталаса. Няма грам въздух вече няма в него. Сега, ако не се как възползваме, подута... няма кога да се възползваме. Игра с водещата ръка и го прихваща и ако скъси, 5 минути. Трябва да се събудиш в пъдъл на багата за тези минути. Въобще не съм доволен от нещата, които Хавиер Мендес му казва. Преди малко беше, ако го искаш, трябва да го вземеш, сега трябва да се събудиш. Явно се опитва го на дъха, аз не чувам нищо специфично като инструкции. В случая той трябваше да му каже как да стигне пак до момент, в който да е с така да изнемогва бразилеца, че още веднъж трябва да го намери с дясната ръка. Нещо по-специфично. Какви са тия... Мисля, че краската му каза, че много му се литка. И много му се... Ех, леле! Не знам, аз се ядосвам на това, което Мендес казва. Нищо не му казва смислено. Бръкна му в окото. Бръкна му в окото, бе. Това никой ли не го вижда. Браво! Браво, бе, момче! Браво, бе! Давай, бе! Още веднъж. Дръж! Завърти го! Не, той се опитва да се спаси, сега се стегне. Багата го намери много добре. Браво, бе, момче! Много специалисти отбелязаха, че багата е свалил килограм и я бар голът. Изчистена, сега с това как? Началото. Дай, фани го там! Фащай! Фащай! Айде, готов! Готов е! Готов, дърпай! Браво! Дърпай! Давай, дърпай към тебе! Нагоре! Нагоре, бе, момче! Готово. Айде, готово! Готово. Дигни нагоре още малко! Точно така! Каква аркада му отвори? Затвори дясно! Каква аркада му отвори от целия в кръв? Десния лакът, затвори! Затвори десния лакът малко надолу и край, бе! Аре, момче! Защо ги спря? Давай! Сега трябва да го приключиш! Айде, главата пак няма надолу! Няма, той е приключил, той спи! Главата пак надолу! Айде, махни се от там такова! Браво, момче! Айде, 30 секунди! Пази сега, бе! Пази наше срещата! Пази! Приключи! Не отивай към него! Дръж там! Айде главата! Освободи си ръката оттам, бе! Нищо няма, бе. 9 секунди има, нищо няма да му направи, бе. 5 секунди! Ние сме. Браво, момче! Ох, пак ли ще има съдийски гласове? Пак ли ще има решения? Ние сме тука. Последните му две срещи бяха същите и беше 1-2. Ние сме тука. Той има повече демидж. Тук трябва да е 2-1 за нас, според мен. Повече демидж има тоя. То се разкоти 15 пъти. Не, само демидж. Той нищо не направи на Богове. Намери го в първия рунд 3-4 пъти и това беше. Тя този тейкдаун беше малко излишен накрая. Тейкдауна дига много. Точките, ама. Дига, ама то това е, зависи дали веднага след това се изправиш, зависи как реагираш след това. А той всъщност нищо той беше седнал, нямаше опит за submission, нямаше задържане, нямаше... Стани! Стани горе, точно така! Това трябва да се вижда, не да се отхлабваш. Маркус приключи още в началото на втория рунд. Спа до края. Ако заспане, дават победи в UFC и сега ще видим. Да, ама и отиди в малко по-критично там, като го хвана за... Не трябваше този тейкдаун накрая. Това беше много излишно. Пак ще е поделено решение. Ще видиш 100%. Дано поне този път да е в наша полза. Ние сме! О, не. Единодушно. Богой!
Yes! Браво, бе! Браво, бе! Браво, бе! Айде! Браво, момче! Браво, бе, момчето! Браво, бе! Ма няма, няма защо няма да е другия. Няма за какво да се хванат. Просто няма защо път да е другия. Браво! Той път вече нямаше за какво да се хванат. Браво! Браво, бе, лъвче! Браво, бе, човек! О, трепера целия. А, не, бе. Браво, бага, браво, момче, браво. Супер си. И тримата съдии дават, браво. Единодушно съдийско. Браво, браво, супер. В най-лошия случай ще ще да е 2-1. В най-лошия. Ама няма за какво да му дадат на него победата. Той се разклати, края на първата част умря и след това е аут. Мисъл, да, нанесе 1-2 удара, ама нашия си нанесе доста повече. Не е само, то не е за броя удари. То въпросът е каква е щетата след тях. Аз ти казвам, че след началото на втория рунд той спа до края, той е Марк. Да, и плюс това имаше опит за... Да, си отива да се спи в Бразилия, много добре се справи. Идеален, жив и здрав да е, и другия път, като се бие с Богой, пак така да се справи. Точно така. Доказа, че брадичката със сигурност му е по-силна, отколкото неговата, защото той нямаше разклащане. Едва ли има по-добър сценарист от изданието издание номер 100 на турнира за Купата на Италия? Браво! Мога вече да дишам. А, не бе. Ох, аз ако съм там при него, сигурно ще получа инфаркт. Значи на няколко пъти, при влизането на размените оставаше много след, е така голод. След последния удар оставаше направо изнесен е така над равнината на ръце и крака, главата му беше напред. Виждана. Но това, че носи, според мен, това, че повече носи, беше неговия плюс. Българска брадичка. Ще кажеш, българска брадичка. Здрава брадичка, както винаги. Здрава мутра глава. Абсолютно, смисъл, това си го казват всичките, то не е само... А виж, че в същото време веднъж го нацели както трябва, тук в меката така. И само направи, е така направи и си продължи, той е... Абе, лъвчето си е лъвче. Да, най-вече да е здрав, прави ноги. Точно така. Само да е здрав, има още 3 срещи от този новия договор. Много ми хареса, че е свалил килограми. Той заради това издържа втория и третия рунд. Ако беше тежък както преди, щеше му е много трудно за втория и третия рунд. Яд ме, че не можа да си приключи гилотината, че не можа да се изправи. Той обаче, не, той е много хитър. Те като бяха облегнати, при положение, че му е натиснат врата, той го натискаше надолу към ребрата и навътре с главата. Ти не можеш да дишиш така, ти не можеш да си поемеш въздух. Точно, мам. Нищо, важно е, че спечели. Важно е, че си взе каквото трябва. Добре след двугодишната пауза. Доста, доста добро включване направи. Браво. Сега да видим кой ще е следващия. Браво, бе, момче. Само да е здрав.